глухи хора. Това беше май глуха жена, нали? Колко процента беше? Едното 87%, другото 82% е глухота. Я да видим какво не чуваш. Чуваш ли, Василия? Чуваш ли? Не чува така. Я да видим. Така чуваш ли? Чуваш ли? Не чува. Значи с такава сила не чува. Нека кажем, Боже, ти си Господ, който отваряш уши. Ти си Бог, който отваряш уши. В името на Исус Христос от Назарет, нека проклятието на глухота да бъде разрушено чрез кръвта на Исус върху тези хора, върху тези деца. Ето, разрушава се проклятието на глухота. Проклятието на глухота да бъде разрушено в името на Исуса. Връзваме демонът на глухота. Глух дух, в името на Исус Христос от Назарет, аз ти заповядвам, вън! Глухият дух излиза! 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 Вън! Вън! Вън от ушите! Заповядвам на ушите да се отворят! Отвори се! Отвори се! В името на Исус уши! Аз ви заповядвам! Прочуйте! Прочуйте! Прочуй! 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 Прочуй в името на Исус! Отвори се! Заповядвам ти да чуваш, сестра! В името на Исус е глухия дух излиза! Дишай дълбоко! Вън от нея! Вън от нея! Как си? Добре. Чуваш ли? Да. По-добре ме чуваш? Да. Как си? Добре. Чуваш ли ме? Да. Алелуя! Да, ти ме чуваш. Танна. Да, те прекредитирам. Къде си беше? А, България ли така? Кой град? А, Лестър. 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 А, тук е от Лестър. Аз си слагам това на устата, за да не ми гледа устата, за да не... Че те по устата ми, нали? Защото иначе не мога разбереме. Тези думи не ги знае. Що не ги знае? Е, защото до сега не чуваше. А, не ги знае тия думи, защото не чуваше до сега. А, тия думи не ги знае. Добре. Ще запушим това ухо, да видим с това как чуваш. Чуваш ли ме? Да. Добре ли ме чуваш? Да. С това ухо? Да, малко по-добре. Малко по-добре. Я да видим сега с глухото. Как ме чуваш това? Чуваш ли ме? Да. Едно. Едно. Две. Две. Три. Три. Това беше глухото ухо, нали? Глухото ухо, а? Това беше глухото ухо, нали така беше? Да. Ей, той може да кажеш. Я кажи, брате, какво е сега положението с него? Много по-добре. Това е лявото ухо, не чуваш добре? Да. А с ясното по-добре? Да. Обаче сега е лявото чува. Сега и лявото чува и ясното. Слава на Бога. И още по-добре ще чува.